един такъв хубав семейен ден, в който най-вероятно някой пържи филийки или прави нещо вкусно като кекчета. Може би таткото чете вестник, може би майката е все още с някакви красоти по главата, да речем ролки, а децата дружно обикалят масата. Реалността обаче в съвременното семейство е малко по-различно, поне двама от четиримата споменати са на телефона. Разбира се, че няма как да не говорим в предаване като Healthy Family, което аз обичам да казвам Happy Family, защото здравото семейство е и щастливо семейство, за едно особено престрастяване, то е към социалните мрежи. Преди време платформата Netflix пусна филм, който се казва Social Dilemma, социална дилема, който стана на модерен език вайрал, достигна до много хора, включително и специалисти, и показа твърде нелицеприятни истини за начина, по който са конструирани социалните мрежи, така че да пристрастяват, така че да се остава много дълго време в тях. И какво се случва с един тинейджър, когато не усети какво вече го е направило свой роб, защото думата е тази. Това е темата, по която ще говорим, и вярвам, че и вие всички, скъпи наши слушатели, знаете за какво говоря, и то е пред очите ви всеки ден. Моите събеседници са Ана Тодорова, клиничен психотерапевт, и Юли Караджов от Teen Station, тинейджер, разбира се, но и човек с много активно поведение в социалните мрежи, както виждаме, с много голяма усмивка. Може би да започнем от Social Dilemma, въпросният филм. Едно от нещата, в които ни уверяват там, и то специалисти, които от години са в системата на социалните мрежи, включително и в мейлите ни, е, че когато един продукт е безплатен, ние сме продукт. Тоест, простичкото уравнение е следното. Ако ние използваме, да речем, Facebook, Instagram, TikTok безплатно, тяхната идея да продават време е да ни вкарат много по-дълго време в тези социални мрежи. И това са прости алгоритми, които обаче работят изключително безмилостно. И много малко време минава, докато осъзнаят хората и децата, че не стоят там половин или един час, както си мислят наистина, защото е направена такава анкета, а два, три, че дори и повече. Нека да започнем с клиничния психотерапевт Ана Тодорова. Има ли наистина такова нещо като пристрастяване и зависимост от социалните мрежи, защото вие работите с много тинейджери? Да, има такова нещо. Има такова нещо. Нека само, че да кажем дефиницията и разликата между злоупотреба и зависимост към каквото и да е едно нещо. Дали ще е цигари, алкохол, хазарт, порно, дали ще социални мрежи. Когато е злоупотреба, нашия живот не се върти около социалната мрежа. Социалната мрежа се върти около живота ни. Тоест, това, че ползваме социални мрежи, не означава автоматично, че сме зависими и пристрастени към тях. Но когато започнем да наблюдаваме, че ние си мислим, че за половин час сме в социалната мрежа, но всъщност е два часа, когато забележим, че ние съставането, с отварянето на очите, първата ни мисъл е не да си направя кафе. Но първата мисъл е дали ще си проверя телефон в туалетната или преди туалетната. Нали? Да вдигнат ръка тези, които са в тази група. Юли, ти не си. Почти. Добре. Аз наполовина, защото съм в личната си, в главата програма за отказване на социалните мрежи. А, ти си вече в лечение от зависимост? От себе си. От себе си. Да, аз си го направя, защото то е също като всяка зависимост. Когато ние... ще ти кажа аз как разбрах, че имам проблем. Аз как разбрах. Значи с клиентката си привършваме сесията и двете влизаме да си направим в календара следващата сесия. И изведнъж ръцете ни влизат във Фейсбук и почват да скролват. И моята и нейната ръка. И ние само се хванахме и се засмяхме. И беше много сладко. Но аз съм на 36 години и сме от колко време? От 20 години, от 22 години има социални мрежи. Ако ти имаш предразположение към зависимости, и това е един наркотик, който всички деца пробват. Деца. Всички. Аз не знам дали съществува дете, което да не е пробвало наркотика на социалната мрежа. И тук вече е въпрос дали ще се пристрастиш или не. И за съжаление, меката детска психика е такава и тинейджерската, че става нещо като епидемия от пристрастяване към социалните мрежи. Нещо, което не се случва преди с другите неща, защото все пак има пазена от тях. И така. Като говорим за пристрастяване и деца, Юли, ти от колко годишен, спомниш ли си, имаш акаунт в социалната мрежа или социалните? Значи, спомням си, първият акаунт, който си направих, беше във Фейсбук и трябваше да помоля майка ми и баща ми за тяхното съгласие. Сега не съм напълно сигурен каква е политиката на Фейсбук, но когато аз бях на
мисля, че 11, да, на 11 години, т.е. преди 7 години, трябваше да имаш навършени 18 години. Трябваше да си пълнолетен, за да си създадеш такъв акаунт в Facebook. И тогава, като си го направих, всичките ми приятели в 4-5 клас си бяха направили акаунти. И беше постоянно висене. Всяка вечер прибираме се от училище. В училище не сме си говорили, обаче се прибираме вкъщи да си говорим в Facebook. Така че последните 7 години мисля, че съм активен потребител на социални мрежи. Очевидно това е всеобщата практика. Аз много се опитах с моите деца да изчакам да станат 12, 13, 14 и до някъде успях в интерес на истината. Но това, което разкрива филма Социалната мрежа, е, че през цялото време се развиват точно тези алгоритми, в които ти през цялото време да бъдеш държан в лепкавото кълбо на зависимостите. Пускаш снимка, след това гледаш лайкове, след това гледаш нотификациите, след това отговаряш на определение, защото не е възпитано да отговориш отдолу на стената си. И реално това вече води до едно наистина изместване на живота, както каза Юли, в социалната мрежа си говорим, а допреди мъничко сме били заедно. Във филма дават нещо много притеснително, малко едно реално семейство. Момиченцето е около 12 годишно, майката установява, че всеки е така на телефона си и на масата за вечеря. Те не си говорят, те са в телефоните си. Взима една кутия, слага ги вътре, заключва кутията и казва, докато не свърши вечерята, няма да пипате телефон. И момиченцето не издържа, най-малкото от всички, отиде и с нещо много остро и тъпо счупи кутията, беше спаднала в абсолютен бяс, не знаеше на кой свят, не можеше да се контролира и докато не се докопа до телефона си, не продължи. Действително ли, особено в тази възраст, е възможно да са толкова тежки зависимостите към телефона и социалните мрежи? Ива, не случайно човек не може да пуши уж до 18, не може да пие алкохол, не може да... то е ясно, че може да влиза където си иска в интернет, но поне има някакво предупреждение. Фейсбук мисля, че ако не се лъжа, може и да греша. Свалиха на 13 години вече може да имаш... Мисля, свалиха го, да. Може и да греша, но... 12 или 13, да, нещо такова, да. Така че става още по-притеснително, защото... Но вече Инстаграм отиват повечето деца, Фейсбук е за малко по-големи. Това е точно класическо поведение на зависимост, вече не е злоупотреба. Значи тук ти си готов да правиш неща, които не са полезни за теб, за да задоволиш уж някаква нужда, която имаш, ще ти го обясна. Ти знаеш, ние като сме били малки, имаш едни норък и бандити дърпаш. Да. И, пък сега повечето по-млади хора сигурно в интернет са виждали такива ротативки. Сигурно всеки е виждал ротативка. Има много базов стар алгоритъм, който го има още от както има базови компютри, който казва, че ако прекалено често печелиш или ако въобще не печелиш, човек се отказва от ротативката и си тръгва. Но ако на определен момент печелиш, дори някакво стотинки, ти се зарибяваш или пристрастяваш. Сега, представи си един много по-сложен алгоритъм. Много по-сложен алгоритъм. Социални инженери, психолози слагат информация в този алгоритъм, но той не е алгоритъм, той е изкуствен интелект. И този изкуствен интелект трябва да измисли в целия ти фид във Facebook всичко, което е само персонализирано, как така да ти построят нотификациите, че ти да не можеш да станеш оттам. Тоест, примерно ти имаш час по математика и ти е много интересно и гледаш часа и вече алгоритъмът усеща, че те няма във Facebook едно 20 минути. И автоматично пуска, примерно е видял, че си харесва на някакво момиче всичките снимки и просто пуска някаква нейна снимка в твоя фид. То е просто едно механично нещо. И ти оттам вече само погледаш скречето на окото и кажеш, това не мога да не го видя, аз я харесвам. И влизаш, натискаш. Сега, за филма малко алармистки, че едва ли не всички са така. Не всички са така. Има деца, които всъщност предпочитат да ходят да играят волейбол, да ритат футбол. Не всички са пристрастени към социалните мрежи. Проблемът е, че когато си подрастваш, трябва някой да опази, за да може да си изгради мозъка нормално, че да може да устои, да няма нужда от такива неща. И тук идва проблема. Не, че всеки, който е пипнал Facebook и Instagram, ще стане зависим от него. Не, че всеки геймър, който е седнал да играе лига или каквото е, ще бъде по 25 часа на ден в този компютър. Мъжа ми е. Добре. Той е над тази възраст, но просто като каза League of Legends. Да, това не означава, но има риск и тук ние трябва, значи тинейджерите, понеже родителите ви няма да, те не са наясно въобще за какво и да реч. Ще трябва да си кажете, чекай са, какво става? Аз имам ли проблем? Почвам ли да занамерявам училище? Почвам ли да занамерявам външен вид? Има ли момент, в който аз вече живея
за нотификации, живея за лайкове. Всеки лайк има едно проучване, се равнява, сега не мога ти кажа, но примерно на 2 лева се едно печелиш. Затова е толкова пристрастивно. Равностойността като емоция, да. Като удовлетворение, че сега взимаш 2 лева. Нещо такова беше. Какво е твоето наблюдение, Юли? Като човек, който мисля, че мога да кажа, че съм израснал с тези мрежи. Прекарал съм доста време. Даже всъщност сега ще ви кажа аз как се опитвам да прекарам възможно най-малко време. Изкарах си screen time widget на home screen на телефона и постоянно гледам колко време не съм си бил на телефона, колко път съм го изключил. И нали всеки ден се опитвам се да го намалявам това време. Но моите наблюдения, че това наистина е така. Голяма част от моите връзници се интересуват от, например, това дори кой ги е последвал и кой ги е отпоследвал в Инстаграм. Правят се какви ли не опити, нали, станахме свидетели през последните години дори на нещастни случаи на тинейджери, които правиха екстремни снимки само и само за да съберат повече харесвания, повече следвания, повече коментари по тези снимки. Така че, макар и това да не е общата картина, нали, не можем да сложим всички тинейджери под общ знаменател, според мен по-голямата част от тях наистина водят такъв начин на живот. В колко мрежи горе-долу имат акаунти? Ако можеш, разбира се, да усредниш, защото според мен тук изпреварването и предлагането на нова и нова услуга също е с такава цел да подчини все повече от нашето време на социалните мрежи. След Twitter и Facebook се появи Instagram, където отидоха по-малките, след това TikTok, където отидоха най-малките и мъжа ми. Нали, аз не знам. Yes. И ти ли? И те казаха, че това е страхотно харчи време и ти ако трябва да поддържаш всичките си акаунти, това е един вид наистина заробване. Аз нямам друга дума. Това е така всъщност. Аз в момента работя по един проект за Teen Station, подкаст епизод, с който точно за това говорим. И става въпрос, че това не само, че краде от времето ни, точно така да поддържаме нашия имидж, ако мога така да се изреза в тези профили, а не само, че нашето време, от реалния свят, в който има много по-големи удоволствия и по-стойностни преживявания, но и според мен раздвоява и даже раздвоява е това е минимум. Разклонява личността ни на най-различни посоки, защото аз имам една идентичност в LinkedIn, например, където е по-професионалния ми облик. После имам Instagram, да кажем ми профил, където качвам най-добрите си моменти, обаче е много популярно хората да имат така наречения private профил, в който качват и някакви глупави моменти, снимки, които не искат всеки да види. Освен това имат и TikTok, където са комедиант, да кажем. И така човек си изгражда 5-6 различни самоличности, което според мен не е полезно, аз за себе си съм открил, че не е полезно. Затова се придържам към основните медии, които ползвам, които ми помагат да върша работата си, която върша. Instagram, Facebook, например, Twitter понякога. Но масово бих казал, че 5-6 медии или по-скоро мрежи, различни мрежи използват тинейджерите. Което е общо взето сложна издателска редакторска работа, както и да го погледнеш, а каза ти разклоняване на личността. Много е важно, че кажа, че работиш в Teen Station. Това е една прекрасна организация на училищни медии, в които хората са умни, като Юли, произвеждат съдържание, правят радио, правят телевизия, модерната форма подкаст, т.е. страхотен подкастър. Аз като го слушам, ще бъде страхотен психолог, ако реши един ден, защото той не клинично обясни един феномен, който е, че когато ние не сме си изградили като характери и нямаме самооценка като личности, което се развива в тинейджерството, това е времето, в което ние се учим на граници, ние се учим кои сме. И когато изведнъж се оказва, че ние кои сме, няма абсолютно никаква стойност. Защото ние още нямаме кариера, нямаме семейство. Тоест, оказва, че да си добричък, не получаваш никакви лайкове и левчета. Да помагаш на животинки, ами само ако се снимаш през цялото време. И всъщност ние почваме да... Дечицата почват да актьорстват и тинейджерите и да правят не какво чувстват те, че автентично и истинско, а правят това, което ще загребе повече лайкове. Mm-hmm. И тук вече идва най-страшното. Никой не знае дали е причинно-следствено или просто е корелация, но има едно отрояване на опитите за нараняване при момичета между 10 и 14, което върви успоредно с Инстаграм и ТикТок. Може да е случайно, просто е много рано да се каже, не са излезли клиничните изследвания, но може и да не е, защото ние сме направени биологично
Така че да угодяваме на родителите си, нека сме мънички и да угаждаме на групичката си, на селото ни. Е дадено, никое дете не е подготвено да си сложи прекрасното красиво личице или тинейджър да си сложи красивата снимка на Инстаграм и да получи 500 коментара, но един от тях да е грозна си, ушите ти са много големи. Никой психика, детска или юношеска не е подготвена за това. И това вече всъщност влизаме в дебрите на по-страшното. И това мене ме притеснява. Това е това, което наистина е най-застрашаващото. Ако имаме много здравословни родители, това те ще успеят да... Това е много важно. Ако имаме здравословни родители, те ще ни предпазят от това. Но ние сме в регион, в който имаме така доста регионални травми. Знаеш, от миналото, комунизъм, преход. И родителите не са много първо в час с социалните мрежи. Много са недоверчиви. Толкова са недоверчиви, че просто казват, няма да го ползваш. Той каза нещо толкова ценно. Вместо да се плашат тези родители, да се плашат от технологиите, използвайте ги, гледайте, научете децата си. Всеки модерен телефон вече показва колко час си точно във Фейсбук. Точно. И в Инстаграм, и в ТикТок. Служете, има апликации, които ти казват, може да ползваш един час на ден, ако си на 10 години. И това дете само се научава как да си го спазва. Те казват, няма да ползваш телефон. И това дете пък изпада депресия, защото всички имат телефон. Не бъдете крайни. Има едни много готини чини, където всеки от семейството трябва да сложи телефона, за да светне чинията, да се затопли, да си сложиш храната. Има толкова технологии. Това е много яко. Да, не бягайте от технологиите, защото това ни е точно малко балкански синдром. Лошо е, не го знам, няма да го правиш. Не може. Това е реалността. Ние вече, аз работя като психотерапевт през социални мрежи, в смисъл през Zoom, даже веднъж се наложи през Messenger, защото нищо друго не работеше. Тоест, не може да направим, че ги няма. Има ги, въпросът е да работим с тях, а не да ставаме жертва на тях. Как можем да ги използваме в своя полза? Защото аз съм убедена за себе си. Аз използвам само Фейсбук, Инстаграма ми тежи и смятам, че всяко едно разклонение на личността ми, както казва новия клиничен психотерапевт Юли, открадва от моето време. Аз не мога да си го позволя. Аз искам да продължа да мога да чета, да гледам филми, да съм концентрирана. И тук имаш един много хубав проект на УНИЦЕ, в който Ти Стейшън участва. Правото ми на мнение е създаване на съдържание за социалните мрежи. Само че тук говорихте за кауза, нали така, Юли? Тоест, Вие представяхте социалните мрежи каузи. Разкажи ни всъщност как социалната мрежа може да бъде наш помощник, а наистина не да използваме за плашило. Ами това е доста широка тема всъщност. Бих започнал от това, което аз съм осъзнал лично за себе, защото е по-кратко. Колкото по-рано един човек осъзнае, че външният свят, този, който не е на технологиите, може да му остави спомени, да кажем, най-елементарното, вместо да си на телефона, да си на тренировка по футбол или да отидеш на среща с приятели, толкова по-лесно на него ще му бъде да се откъсне от социалните мрежи. Но начина, по който можем да ги използваме по полезен начин, а не само за да пускаме снимки къде сме били и какво едем и да дебнем кой ще ни хареса снимката или кой ще ни каже, че не сме красиви или обратното, е когато вържем нашето ползване с някаква кауза. Тоест, ние можем да използваме социалните мрежи, за да предадем някакво съобщение. Дали това ще бъде, например, благотворителна дейност. Да кажем, имаше много инициативи, които включваха засаждане на дървета и много хора разбраха чрез това. Мои приятели ги организираха и използваха Facebook и Instagram. Те отново пускаха снимки как те съдят дървета, но те вече предаваха друго съобщение. Те не бяха те не крещяха, вижте ме, аз правя нещо добро, т.е. аз съм готин човек, аз съм готин тинейджър. А те показваха, вижте, ние се събрахме 50 човека и се засадихме, например, 100 дървета. Следващото такова събитие ще бъде след един месец, може да се включите и вие. Тоест, наистина, можем да обвържем нашето ползване, нашия престой в тези мрежи с някаква кауза, с някаква мисия. И тогава нашия престой там, първо, че няма да бъде толкова дълъг, защото ние ще бъдем фокусирани върху някаква цел, която сме поставили. И второ, ще достигне до много повече хора тази кауза и ще направим се там много по-добро място. Вие направихте всъщност едно помагало или наръчник, не знам коя е правилната дума. И действително, ако ние се научим да управляваме социалната мрежа така, че може би двамата да обобщите сега едни правила, да имаме някаква хигиена,
Тоест да не се правим на нещо, което не сме. Да не си слагаме филтри, с които и майка ни не може да ни познае. Да се държим като в реалния живот, а не... Ами да, аз не знам, такива филтри си слагат дори на много млади хора. Трябва да са реалистични, защото в момента наистина да си известен на тази възраст, как ставаш... Популярен. Да. Как ставаш популярен на тази възраст? Не като си автентичен. Но всъщност се оказа така се задръсти вече от актьорство и от неавтентичност, че вече започва се прокадва едно, че хора като него, които са автентични. Не забравяйте, подсъзнателно, като гледаме някой, ние знаеме дали е истински или го прави актьорско. И всъщност почва се оказва, че влогърите с най-много лайкове са точно тия, които не им пука да са чак толкова известни. И това е хората се объркват. Ами тези, които от сърце искат да образоват за нещо. И това е, искам да стана много известен влогър. Ами тогава бъди себе си, колкото и клиширано да звучи. Едаме тогава никой няма да ме гледа. Ами тогава, ако никой няма да те гледа, направи нещо, развий себе си по друг начин и тогава отиди на Фейсбук, както той каза. Защото ние се развиваме, когато си тинейджър, ти трябва да се развиеш социално, академично и емоционално. И ако ти се забиеш в това да правиш контент, както ми като съдържание, ти първо не се развиваш социално и какво съдържание ще направиш. Тоест отиди обиколи света, но научи нещо, направи нещо, тогава се върни и тогава издай тая информация. И тогава ще си задоволиш нуждите, защото сега децата си мислят, че правят нещо, за да станат известни и за лайкове, а всъщност само си губят времето много често. Не знам ти какво ще кажеш, дали така мислиш, може, защото аз не съм експерт по това чак толкова. Да, аз съм напълно съгласен, наистина не можеше да го кажете по-точно. Става дума за медийната грамотност, крайна сметка, също така. Наистина това, което пускаме, стойностно ли е или не е стойностно? И как да разграничим стойностното съдържание от, например, фейк нюз, както е популярността, нали, фалшивите новини или съдържание, което то е кухо, няма абсолютно никакъв смисъл. Всички ставаме свидетели на абсолютно едни и същи видеа, които всъщност са известни и са в трендинг страниците на YouTube, например. Но това е породено един омагьосен кръг, точно защото всички хора си мислят, че правят нещо, но много малка част от тях всъщност правят нещо, което е стойностно. И така всички, опитвайки се да станат по-известни, задръстват мрежите с едно и също нещо, с едно и също съдържание. Не мога да дам точен пример, единството нещо, което се сещаме, всичките тези видеа, нали, за грим и красота на момичетата. Има стотици такива канали, нали, нищо против тези канали. Просто не е нещо оригинално. И може би тези, които напредват, са наистина хората, които се държат естествено, които не се правят на някой друг или на някой, който не са. Защото е много лесно, както споменахте, да забележим дали един човек играе или всъщност е себе си. И това има отражение върху всичко, което прави. Нали? Аз бих се съгласил да си купа един продукт, който, да кажем, един инфлуенсър промотира или рекламира. Ако аз го познавам по-добре, ако през последните 3-4 години, в които съм го гледал, аз съм разбрал, че този човек наистина е такъв. Особено ако съм се запознал с него и реалността, нали, извън видеата, извън социалните мрежи, не е била по-различна от неговия облик в интернет. Така че доста сложна схема е, но със сигурност е постижима и може би ако всеки се опитва да бъде себе си и да прави нещо по-оригинално и стойностно, ще има много повече качествено съдържание, по-малко фалшиви новини, по-малко подвеждащи постове в Facebook и Instagram, които понякога не свършват добре. Ти си наистина един много умен, Юли. Но пак във филма Social Dilemma ставаше дума защо фалшивите новини и техните източници трябва с цяло сърце да благодарят на Фейсбук и социалните мрежи. Защото пак тези алгоритми, изкуствен интелект работят така, че подобни вау заглавия, които разбира се са грозно, тъпо, елементарно конспиративни, обаче те се споделят много по-бързо. И всъщност процента на фалшиви новини, които виждаме именно благодарение на социалните мрежи, е много по-голям, отколкото преди. Така че как можем да направим това уравнение? От една страна ни казват, и то е факт, ако те няма в социалните мрежи, теб те няма. Ти не нямаш рожден ден, никой няма ти се обади, никой не си спомня, че имаш рожден ден, ти си на 50 или беше на 36, а празнува си 23, и други такива неща. Тоест, хем да си там, хем да си автентичен, хем да не допринасяш за, как да кажа, суетата на това пространство.
Да, забелязвам приятелите ми и от по-младите, които се опитват да имат някакъв баланс, те си правят едни частни групички, по-малки. Като каза, клубове. Да, както каза той по личния ти профил в Инстаграм. Тоест, те всъщност натурално хората се ориентират. Тоест, стана едно като малко като бъбъла, то като балона се надува и се пукне. Хората казаха, бе, аз всъщност не знам дали искам да имам 5 милиона лайка, ма искам тия 20 човека да ме харесват. То става лека по лека, като всяко нещо. Така че хората почват в Viber, в това, онова да си имат своята си групичка и да искат да са в нея. Това е според мен много, много добър начин. Иначе, ако мен питаш, трябва да има предмет в училище, който е за медийна хигиена, който е много по-важен от други предмети, но тук не сме... Това е много добра идея. Ама това е за мен е безумно, че няма. Трябва да има и за психологично... Как да се заземиме, как да сме окей. То е ясно, просто толкова бързо се случват нещата, че институциите не могат да... Знаем, че в чужбина го има вече. Там си има, така, образоват ги децата. Трябва да похваля някой от социалните мрежи, че почнаха да правят, да се създават собственици алгоритми. Примерно Фейсбук сложи, когато има фалшива новина, да се флагва, че е фалшива. Твитър сложи, на самия президент на щатите му сваляха твитове, което, нали, означава, че все пак в някои държави наистина си има разграничение между частния бизнес и държавния. Така че нещата не са, нали, Европа е много добра в това. Европа, така, с GDPR наистина се опитва, даже Фейсбук заплашиха да се махнат по Европа, от Европа по едно време, защото, така че не е съвсем алармистко. Да. Да. Добре, Юли, говорим за медийна хигиена, каза Ани, ти каза медийна грамотност. Аз бих добавила и един дигитален детокс в цялата тази история. Хубав навик ли от време на време по хигиенни причини да се поизчисти малко и от вътрешната си суета и от напрежението сега, дали пък това е най-добрата ми снимка, къде ми е втората гуша, клепнали са ни ушите. Ние свикнахме да изглеждаме идеални. Ние искаме да сме изключително фасадни в нашите профили, публичните ни пред повечето хора. Полезно ли от време на време да дръпнеш шалтера и да изчезнеш и за колко време? Ти правил ли си го? Аз го правя постоянно, да. Напълно. Според мен е много полезно. Както всичко нещо, например, в християнството има пости. Това също е полезно за организма. По същия начин мога да си правим едни пости, така да кажем, нали, дори да е малко претенциозно от социални мрежи. Аз го правя много често. Може би имам късмета да съм в семейство на хора, които пътуват, особено из природата и из планините. Така че аз от малък дори и да не искам, съм бил на места, в които нямам обхват. И често го правя, аз лично по този начин съм успях да изграда моята представа за кое е истински красиво, кое е истински стойностно. И съм, бих казал, че съм доста наясно с тези неща. Доста често, когато усета, че прекалявам, защото като се застоиш на едно място или когато ти е скучно в училище или безброй много причини, е много по-лесно да отвориш Инстаграм, отколкото, например, да отвориш една книга, за което аз нямам обяснение. Аз лично съзнавам, че да отворя книга ще ме облагореди много повече, отколкото да отворя Инстаграм и да скролвам един безкрайен фийд с някакви снимки. Обаче е по-трудно. Повечето пъти избираме по-лесното, т.е. Инстаграм, Фейсбук, социални мрежи. Така че да, от време на време просто изтривам приложенията. Аз знам, че не са ми нужни. И точно имам нужда около 20 човека да видят къде съм бил и какво съм правил. Остатъка наистина не мисля, че ме интересува толкова много, толкова силно. Добре, откровен и добре възпитан, отвеждан на места, без обхват, още от малък. Ти правила ли си дигитален детокс? Правила съм и така разбрах, че съм пристрастена. В смисъл, направих си и забелязах, че то беше в началото, аз от 2003-та имам Фейсбук. Така, доста време, изпотиха ми се китките. И си казах, добре. И на следващия ден вече така си сложих едни рамки, колко да го използвам. Само, че Юли има много добър късмет, че е в семейство, което е такова, защото се оказва, че повечето родители на тинейджери имат не по-малко голям проблем с социалните мрежи на този етап. Има баби и майки, които тинейджери ми се оплакват, че не им... Те прекарват повече време във Фейсбук, отколкото тинейджера прекарва в ТикТок. Тоест, тук трябва да говорим, че вече една генерация се завъртя. И когато примерът е майка ти самата пуска във Фейсбук,
как е сготвила пуйка, не е лесно. Така че това трябва да се сложа. Аз не прекалявам. Да, имам чувство, че много такива неща почвам да правим. Децата от време на време гледат странно. Тоест, тук, защото ако и гледат родители, нали все пак примерът. Другото нещо е, защото то там идва. В крайна сметка, примерът е много важен, защото ако едно дете е научено така, наистина да хайде да отидем на планина, да отидеме с други деца, да хайде да играеме. Ма кой отишъл на планина, ако после не го публикува във Фейсбук? После може да го публикуваш във Фейсбук. Супер, може, действай. Даже кажи, ето тук отидохме, нека да има някаква стойност, беше страхотно. Дигиталният детокс го препоръчвам на всички, защото така ще разберете дали имате проблем. Защото сега много хора гледат и аз нямам проблем, аз прекарвам един час. Ами, вижте дали е един час или е 6, защото ще се очудите. И вижте дали ако спрете, ще почнете да си измислите 1000 извинения. Ама аз трябваше да пратя на Петя, еди какво. Ама не, вижте, можете ли да издържите 24 часа без Фейсбук или без Инстаграм или без ТикТок, Твитър, и тогава ще говорите на въпроса, има ли проблем. Не означава да го спираме за по-дълго. То не може по-дълго. Те домашните, училището е там. Но е страхотна идея, много го препоръчвам. И ако се окаже, че има проблем, тогава, като всяка зависимост, лекичка по лекичка при някои хора, при други, нали, по-силово. Да. Сега е идеалният момент. Всеки да вземе своето решение, реално. Да отстрани телефона, да го ставите за няколко часа, да излезете заедно без телефон и пък да видим какво ще стане. Healthy Family, това беше поредния брой, за който много благодаря на Юли от Teen Station, Нана Тодорова, клиничен психотерапевт, с много клиенти, които са тинейджери за откровения и наистина забавен и дълбок разговор. Благодаря ви много.